Коридор 8. Македонско-българска сетенка. Подкаст на живо YouTube. 3, 2, 1. Добър вечер на всичките. Вие сте с най-новата епизода на Македонско-българската седенка Коридор 8. Датумът е 19 март 2023 година. Темата е изкуплението. Днеска наш гостин е нашият добър другар, нашият прекрасен другар Душко Кръстевски. А тя представяме книгата на Добромир Байчев, Глиненият цар и Глиненият крал. Затова всеки поправя малко муабет, може и да биде и цар на македонски, ама няма връзка. Бидете поздравени. Добър път доцниме само заради мене и поради факта, че има някои обвръзки, защото трябваше да ги завършим. Какво си, Душко? Здраво, супер, отлично. Хвала ви. Разположен, како и секогаш, винаги когато съм в коридора съм, за мен е така, малце повече се вълнувам и надявам се, че и тази вечер ще си говорим на моя малко скръшен български, за това, че винаги след семинара много по-добре ми върви с езика, а след това ми трябва поне 2-3 бири, за да мога да говоря. На гощите му трябва ти по-малко, за да почне да пее. Ама вечерва няма да имаме дълга емисия, значи наявувам още от сега час и половина. Гоше. Да, книгата е много малка, не, няма как да стане. Аз кога съм правил дълги емисии, не разбрах. Защо на мен? Аз ги гледах миналите две на запис, леле, наистина, маратон, ей, маратон. Докато работи... Няма маратон и ставиш на веке. Имаше една емисия, кога беше, дето стана 6 часа. Малко се подплеснахме, ама поне показахме, че държим. Нека да сме стари, ама още държеливи сме. Сега, Глиненият цар е една от книгите, с които България се опитва, или българското общество, българските интелектуалци, писатели като Добромир Байчев, един от тях, се опитваме да разберем по-добре нашето минало, миналото на нашето общество, да разчистиме сметките с миналото, да говорим честно за него и за разлика от други сборници, които са документални или са мемуари за лагерите на смъртта, Глиненият цар е един от тези вече няколко белетристични опити да разгледаме миналото, комунистическото минало, комунистическата диктатура, жестокостта на комунистическия режим, не през документите, а през художествената литература. И затова тази книга заслужава внимание. На първо място, че е един от тези важни опити честно да погледнем миналото. И на второ място, защото това минало, както го представя Добромир Байчев, не е идеализиране, не е черно-бяло. То е много шарено. В него няма само добро и зло. Има много нюанси на човешката душевност. Има много нюанси на човешката изменчива природа. И не дава само отговори, но оставя и много отворени въпроси, за които да мислим. Така че това е една, да го кажем, човешка драма, но е важен сетинга, важна е сцената, то действието се случва на Белене, на известния концлагер. И така че ценна книга и препоръчвам всички да прочитат дори само от интерес към неговия поглед на автора, към миналото. Душко, как беше за тебе да се запознаеш с тази книга, Глиненият цар? Хоче само да ти кажем, стави го, Душко, на голям екран.
Кокил Кулбаров. Това, че съм малък и не се виждам чак толкова. Ситен съм, дремен. Добър вечер на всички. Благодаря за поздравленията. Идеята за тази книга не ми хрумна мен. Тук на един режисьор, който в рамките на този семинар, за който говорех преди път, когато бях гостин, семинар в Велико Търново, този търновец работи като преподавател по режия в Благоевград, Станимир Трифонов, и той е режисьор на Стъклената река, на един сериал, който е бил популярен до границата или зад границата, не мога да се сетя сега. И също и на някакви документални филми. И той ми каза, че познава един, който много добре пише книгите като за сценари. И по същото време, по някакви други канали, от Сиела ми се обади Захари Карабашлиев, автора на 18% сиво, който ми каза, че трябва да видим някакви корекции в македонски говор в една книга Позорище от Добромир Байчев също. И так започнахме и да си... Така започна нашата комуникация с Добромир и той ми я даде тази книга. И наистина тази книга, Глиненият крал, Глиненият цар, става наистина за един много добър филм. Така е написана в кадри, че наистина се чете за поне 3-4 часа. Няма как да се остави не от тези книги, за които трябва и да си починеш, след това да не искаш отново да я вземеш, тако наистина се чете страница след страница. На мене няколко неща ми направиха впечатление от това, което ти разказа. Първото е за кинематографичността на тази книга. За това, че наистина е направена... Самите глави са много къси. Това позволява много бърза смяна на действие, на герои, на протагонисти. Освен това, много образно пише Байчев. Всичко, което го четеш, можеш да си го представиш на момента. Наистина тази книга изглежда много полезна дори само за визуализация на сцените, на разговорите, на действието. Ти си много права в тази забра... Има си хаз да не си прав. Айде сега. Разбира се, много ти е точно наблюдението. Ти си и чел, и превеждал, и си го разбрал много добре това. Това, което ми беше чудно, можем ли да кажем, тъй като Белене е място в първите години само най-вече за политически затворници, можем ли да кажем, че Идризово е македонското Белене, както Белене е българското Идризово? В Идризово отиват тези, които са за независима Македония, нели Ванчо Михайловистите, и там се в същата компания с останали и с изнасилвачи, краци, арами, така че там... Криминални в случаи. Да, с обикновените криминалци, и това е най-опасното. В Белене поне политически затворени. И всеки си има своята компания. Разбира се, че не всеки иска да общува с някой друг. Има книги за Идризово. Има една книга, се вика Нашата кауза от Евтим Гашев, кой ще твърди дека и покрай тоа што му пристъпил Чкатров, Йордан Чкатров, овој му рекол, ние нямаме ништо со вас, ние сме за независна Македонија, и разкажуваше некои нешта кои што ги гледам и во документарните филмови за Белене, дека обичните криминалци ги пуштаат како провокатори накај тие што се политички затвореници, како тој Евтим Гашев, и Евтим Гашев присуствувал на некоја тепачка каде некој Ванчо
Михайловист го држале двајца, тројца за рацете и нозете, а некој друг скокал за да му ја уништи машкоста, еве, да не бидам многу визуелен, односно да го да му оневозможи да има деца еден ден. Исто нешто чув и во документарецот за Белене од Кирјаков, каде што еден човек плаче и вика: "Во следващите поне 20 години аз не могах да бидам маш." Значи, и тоа е значи нешто кое што навистина е трогателно. Зашто и да отиде човек во затвор, освен ако не е за изнасилване и педофилија, таква казна мисля, че е ужасна. Ужасна. Да. Најинтересно е што секогаш чуварите и тие кои што се таму, нели, кои што го чуваат логорот, се во многу мал број, за тоа што најинтересно е што во ваквите затвори затворениците сами помеѓу себе се чуваат и се малтретираат. За голиоток пак ќе кажем, еве, конкретно, секој морал, значи, штом дојде на островот, на голиоток, кој што бил остров за мажите, а Свети Гргоре за жените. Како, нели, Белене на Персине за мажите, а Блиску, мислам дека се викаше Штурчето или како, било за жените. Малку понатаму. Ако не грешам, исправете ме. Кога ќе дојде, значи, нов затвореник, му се приредува шпалир. Шпалир, ова го знам од книга на Лазар Дракул, се вика Уа Бандо, каде што одат, нели, информбировци, просталинистички расположени. Се прави шпалир, тоа значи два реда на стари затвореници, кои што мораат новиот затвореник да го тепа, да го плукаат, да го удираат, да го навредуваат, се додека не се струполи. Кога ќе се струполи, го враќаат назад, тој веќе е во несвес, го будат со вода, го освестуваат и повторно мора да помине низ тоа. Луѓето не сакаат да удираат, ама мора да удираат за да покажат дека се превоспитани, дека веќе не се антикомунистички, односно антијугословенски расположени, дека веќе не се просталинисти. А исто така, од сведоштва, имаше емисија Код Голи Оток, ако напишете на YouTube Код Голи Оток, излегуваат сведоштва каде што се зборува дека секој морал да предаде некого. Значи, да кажеш уште едно име, две, три имиња, за да можеш себе си да си ја намалиш казната. Ама ти нема да си ја искупиш душата. Па имало еден случај каде што синот го пријавил таткото. Доаѓа таткото, синот мора да го тепа таткото, да го навредува таткото. И кога го прашале: "Добро бе, каков ѕвер си ти, како можеше, па баш на татко ти, ајде да беше на некој комшија, да беше на другар." Вика: "Затоа што и јас, и татко ми, и соседите сите бевме апсолутно невини. И знам дека кого и да тепам, ќе ми стои цел живот гревна душа и нема да можам да си простам, а татко ми и тој е невин, и јас сум невин, ама знам дека татко ми барем и да го убијам, ќе ми прости, затоа што знае дека сум ставен во небрано и мора да го направам тоа." Значи, кога го слушнав ова, не знам, се ставив во некоја ситуација како јас би постапил во такво нешто. И не е ни чудо што самоубиството на Голи Оток било најлесното решение за да се издржи тој пекол таму. Носењето на камења. Исто гледам дека и во оваа книга, работење на насип, кршење камен, ако малку паднеш, ако немаш сила, те тепаат. Ако некој дојде да ти помогне, и него го тепаат. Ако решиш да играш на нивна страна, тогаш ќе добиеш и награда, ќе добиеш порција, ќе добиеш поголемо следување и можност да се искупиш. И многу има такви ликови на провокатори, на чувари кои што, значи, се работат на тоа да го скршат духот. Тука не се обични луѓе, не се само силни луѓе, да речеме, кои што можат да издржат физичка работа, има и постари, има доктори, има професори што биле учители. Едноставно трагична книга.
Тук се... Аз имам също един том, който искам да покажа. Това е мемуар на Стефан Бочев. Той е български журналист. Мисля, че беше на вестник Мир. Сега не съм сигурен на 100%. Значи, също много интересен мемуар и много дебел, като се вижда. Колко страници е? Близо 1000 страници. 1024 със съдържанието. Само спомени за това, което се е случвало. Наистина се чете на един дъх. Впечатлението, което остава, усещането, което носи след това, се пази за много повече от 2 часа или 3 часа. Мислех си всъщност записането като техника. Жалко е, че тази вечер той не може да е с нас, но друг път ще го поканим. Но си мислех за писането като техника, защото моят опит в писането, да разбирам писането или как се пише от книгата на Стивън Кинг за писането. On writing. И Стивън Кинг препоръчва късите изречения. Тези думи, които най-напред идват на ум, да се използват. Да не се мисли много, да се измислят твърде сложни думи или да се изразяваш. Просто да бъдеш спонтанен в писането. Късо писане и спонтанно. Това, което звучи най-естествено, най-природно. Това да напишеш. И ми се струва, че Добромир Байчев е много добър в това. И изреченията му са къси, сравнително къси. Много ясно създава впечатлението, което трябва да създадат. Това, което авторът иска. Написано е майсторски. Това мога да кажа. Наистина майсторски е написано. Нема нито едно изречение, което е непотребно, което е вишок, както се казва. Всичко е така написано, като всичко, което не е трябвало, е махнато, останали само тези най-интересните, най-добрите изречения. Има някакви писатели, които искат да се връщат отново. Има това, което се казва ретардация, да започваш да повторуваш едни същи неща, да започваш и с тавтологи. При него няма нищо такова. Всичко отиваш другата глава, другата глава, другата глава и някои се даже, има даже и глави, които са едно единствено изречение и не повече. И затова мисля, че наистина ще стане много добър филм. И доброто е, че Добромир Байчев и впреки това, че няма толкова много документални записи вътре в романа, може би ще ни отвори любопитността за да прочетем тези на Скочев, на тази книга, която ти покажа сега. Тогава ще може да влизаме малце в глъбокото, как се казва, как когато идваш в езеро. Започваш в плиткото и след това отиваш по-надалеч. Е, сега, прашението на VA. Имало второ преработено издание. Дали има някаква разлика и каква е разликата? Не съм го читал първото издание. Аз го получих само второто издание. Ама мисля, че в някои от интервюата и подкастите, които ги имаше в други представления, Байчев каза, че само някои от главите са малко по-стегнати, някакви неща малко се сменени. Иначе няма нищо с края на книгата, нищо друго не е сменено, не е променено. Само малки неща в однос на някои от главите. Книгата е съща и само по-стегната. Това мисля, че повечето от писателите го правят това. Сещам се, че Черната кутия от Алек Попов също имала 2-3 версии. И това е може би постмодернистически трик, да кажем, да се сменят малки неща и да прилича, че книгата е едно нещо, което никога няма как да е окончателно. Че винаги има простор да се сменят нещата. Това е практика и в Македония с нашите писатели. Е, сега да, при някои може би за това, че не са доволни от първия
изход от първия резултат, от първия продукт, производ и след това започват да сменят някои неща, може би по сугестии на някои от тяхните читатели. Мислам дека некако по-друго е на Голиото, каде што може тебе да те тепа хрват, сърбин, ти да си македонец, да тепаш некого, а много е по-лошо да речеме кога тука те тепаат твоите. Значи тоа мислам дека повеќе боли. Не е толку болка кога те тепа некој кој што, ајде да речеме, е поразличен од тебе. И покрај тоа што си во една нели федерација како Југославија, ги гледаш во голема мера разликите. Кога те тепа твојот, кога те тепа твојот брат, кога твојот брат е оној што ти го одзема животот, тогаш многу повеќе боли за тоа што... Пламен пита од кога е изданието на македонски. Сега съвсем ново е, мисля. Сега 2023 излизаше преди помалку од един месец од пресата. Значи, и кај може да се купи? Да, значи може да се купи на сајтот на Макавеј .мк, издателство Макавеј, во купи книга, но најдобро е значи преку Макавеј, како беше точно, само да видам, Макавеј.мк. Може да се дополниме и двамата. Аз бързах само да покажа нещо. Сега е момент. А, ти не беше тука. Да, отидах. Аз съм Душко, като е тука, много обичам да си показваме книгите. Ето, аз имам и това заглавие. На младенски. Да. Ето, това заглавие имам на Младен Сърбиновски, издадено в България. Издателството Аси Принт София. Ето го. Така де. Значи, Душко показва нещо и ние да... Е, сай, Душко, ти да пара книга. Връщаме се в добрите стари времена, когато си показвахме книгите. Сега е момента да кажем айде на здраве. Да се живи за... На здраве. Отговори на прашањето на Тони... Така. Да сте живи и здрави сите. Душко, ти си нашето слънце на коридор 8. Това е. Когато си ти, нещата се получават прекрасно. Благодаря. Наистина е удоволствие с личност като тебе да се общува, да се споделя време и теми за разговор. Така че на гледачите от България, вие четете Глиненият цар, гледачите от Македония, поръчайте се от Македоника Глинени от крал в прекрасен превод. Сигурен съм това. И така, айде приятели да си го кажем. Да живее България! Да живее, да живее Македония! Слава на Украина! Герои слава!